За последният месец направихме над 4 милиона гледания от повече от 1 милион човека. И сега идва най-важният въпрос. Познайте реално колко действат. Аз ще ви кажа, по-малко от 1%. И това не е само тук, това е във всяка една сфера, защото докато повечето гледат, малцина действат. Вече 20 дни ви показвам най-мощният препарат, който съм сигурен, че повечето от вас не са и виждали. При това е органичен, растителен и буквално е като зоб за растенията. Резултатите са буквално за 24 часа и имате по-здрави растения, по-мощен цъфтеж, без окапване на цветовете. И най-важното е, правите мощна коренова система, което води до силни резултати. Ето, показвам ви, че работи и въпреки това само малко над 500 човека се възползваха от офертата. Точно за това повечето винаги остават зрители, а само малцина постигат истински големи добиви и резултати. А сега остават по-малко от 2 дни до краят на промоцията, точно до 30 април. За всеки 5 литра закупени получавате по 1 литър безплатно. Изборът е прост, гледаш или действаш. А ако си от действащите, линкът е в профила.